Какво става, хора? Днес ще играем една много яка игра, тя се казва Shine Runner. Освен да почваме. Аз не съм я играл, тук му изтеглих. И така, А до мен снима Никсата. Да не се чуете кой говори. Така. Start game. Кой той е, бе? Надявам се да ви пречи оня. Така. Гледайте. Та игра. О, така да се контролира. Гадост. Ато. Опа, много трудно се контролира управлението. Трябва да цъкаш. В контролите не мога ли? Да, аз съм на масата, той пък е на легото снима, така че да не чуете. И тогава всичко отнесох вкъщи, всичко. Гледайте. Пак къщи отнесох сигурно. Гледайте всичко дървета, къщи, всичко лети тук. И птиците. Какво е? Мали, полицията погониха. От шофьор троши половин град. Голямо заглавие. В началото малко му забива, защото той е много стрил и за това. Той снима на Майнкрафт. И ето минах нещо там ниво. Да видим. 508. Това па нещо прилича. Мапа. Да видим. Така, да видим нещо. Маля, то се напие. Така. 52 секунди тайм, разбрах. Надявам се играта да ви хареса, ако е така, може да лекнете клипа и да оставите по един коментар. За да знам, че искате да продължа. Не мога, толкова ще мога да направим един скок. Сам пана на подени полицията, че ей. Отнесах една патрулка. Смеле. Потрапах един човек. Оле, мали, тук всичко направих. Направо мазало. Добре. Мали, полицията! Лъваш! Те ще ми тръпат. Ама те ще тръпаха, бе. Аз тук сега свърша това състезание ще спра да снимам, ще свърши клипа. Ето. Още състезание, барам 5 минути да е. Мапа, така здраве. Тук има някакви прасета, да изда там кой има. Добре. Да почваме. Аз горе-долу почнах да... Съжалявам, кажи си какво. Сега да говоря тук и за това. Оле, подпощам. Оле, Никсън, аз съм някаква пещера. Оле. Тук всичко отнесох. Един човек го пребих. Го стрелях в глотката. Гледай. Така. Тя близко ще бусна, бе. Гледа ли? Гледай. Оле, аз виж как е това клипа. Да, ние сме в една стая, за това така се получава. Мали. Голям финиш. Направих. Добре, хора, ще приключвам с този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако така, може просто да го лекнете и да напишете коментар. И също да се абонирате за моят канал. Благодаря, че бяхте с мен.